Намерени са телата на четиримата пътници от малкия самолет Чесна, който във вторник при вечер падна в близост до връх Солунска глава в Македония, предава скопското електронно издание МКД. Загиналите са баща, майка и две деца, граждани на България. 49-годишен бизнесмен, занимаващ се с преработка на отпадъци, съпругата му, столичен адвокат и двете им дъщери на 14 и 18 години. Самолетът е летял от Охрид за София. Предполага се, че е имало още един пътник. С пилота това означава, че жертвите са 6, но няма още официално потвърждение. Остатъците от самолета са забелязани от хеликоптери и спасителни екипи на местното Министерство на вътрешните работи. Телата на загиналите и останките на самолета се намират на 2200 метра над морска височина на непристъпен терен. Причините за инцидента се изясняват, но малко преди самолетът да се разбие, пилотът е поискал да кацне аварийно заради турбуленция и лошото време, но после е решил да продължи полета. От МВР и Министерство на външните работи заявиха, че са в непрекъснат контакт с македонските си колеги.